Ако искаш да е по-напред, гледай. Да видите.
Сега да покажем на Алиска как става да си я да помните делото. Готови ли сте? Силно. Сте. Да. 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 Да.
What's your name, Mom? Писанки? Да. Можем да играем и на други игри в детската градина. И за това знаем и сме научили на броюка. Вие как играете? Как избирате кой да бъде сляпа баба или кой да бъде да гони другите деца в гората? Ами ние броим ето така. Онче, бонче, чупено и ромче. Три, два, три, махай се от тук. А ние пък ще научим ли на броюката на английски? Да, да, да. Отзовете малко да понаучиш, защото тя ми... Шеди, го. Thank you.
литките как са лисички? А как е тигър?